Смо ти изчакаме ли тук или да влезем? Сега ли? Добре, тя се е блъснала. Здрасти! А не, аз по случайност... Много се извинявам, че се случи така, обаче. Аз се радвам, че си жива и здрава. Приятел ми, аз съм Емо. Е, о, и на мене, Дени! Но се радвам, че си добре. Здрасти! Здрасти, Деница, приятел! Добре ли си? Да, всичко е наред. Здрава съм, нищо няма, спука гума. След цялото приключение от сутринта. Да. Моите близки бяха много скептични. Добре, решила си, ще ходиш две години за някъде, ама къде си забиваш това село? И аз казах, че ще отида до селото, ще пръцна да искам да остана и ще им кажа решението си. Дойдох и това просто в момента, в който видях тук децата, нуждите, които имат, и казах, че моето място да е тук. Живее сутрин с усмивка на лицето, поставя си някакви неща от рода на: о, аз ще живея на село, ще работя на дечицата, ще имам крава, примерно. Има и такива моменти, в които всъщност не е чак толкова розово положението. Моменти, в които си казваш: и добре, сега къде бъхкам, какво трябва да направя, нали? Ако аз искам на тия деца да им дам някакъв пръмък, на този пръмък трябва най-добре да го получат от мене. И ако аз откажа, това ще им остане бед за цял живот, че като видиш, трудно се отказваш. И малко правиш нещата, дори въпреки цялата ситуация. Въпреки, че си спукал го, но продължаваш, нали? Thank you.
говориш с тях по скайп? Ами те какво учиха, да ни разкажат и ние ще ми разкажем какво учиха.